Едно малко пръстче, едно малко пръстче, едно малко пръстче, туп, туп, туп. Посочвам нагоре, посочвам надолу и го слагам тук, тук, тук на главата. Едно малко пръстче, едно малко пръстче, едно малко пръстче, туп, туп, туп. Посочвам нагоре, посочвам надолу и го слагам тук, тук, тук на носа. Едно малко пръстче, едно малко пръстче, едно малко пръстче, туп, туп, туп. Посочвам нагоре, посочвам надолу и го слагам тук, тук, тук на брадата. Едно малко пръстче, едно малко пръстче, едно малко пръстче, туп, туп, туп. Посочвам нагоре, посочвам надолу и го слагам тук, тук, тук на рамото. Едно малко пръстче, едно малко пръстче, едно малко пръстче, туп, туп, туп. Посочвам нагоре, посочвам надолу и го слагам тук, тук, тук на коляното. Едно малко пръстче, едно малко пръстче, едно малко пръстче, туп, туп, туп. Посочвам нагоре, посочвам надолу и го слагам тук, тук, тук на стъпалото, на главата, на нослето, на брадата, на рамото, на коляното, на стъпалото. И така, с една малка, кратка, забавна детска песничка можем да научим толкова много неща. При най-малките можем да се научим да посочваме с показалец. Можем да учим частите на тялото. Глава, нос, рамене, корем, гръб. Можем да докосваме различни части от тялото. Уши, бузи. При по-големите можем да учим предлога на главата, на нослето. При децата, особено които имат трудности в овладяването на езика, предлозите са едно голямо предизвикателство, така че тази песен може да бъде използвана и с тях. А когато сме в група, тогава можем да използваме песничката като една забавна подготовка или за момента на събиране в кръгче, или за четене. Например, ако децата са се събрали в кръгчето, обаче още са много шумни, тогава можем много тихичко да започнем да пеем, но много изразително. Едно малко пръстче, едно малко пръстче, едно малко пръстче, туп, туп, туп. И обикновено, докато сме изпяли една или две части от песента, тогава децата вече са се събрали и са се настроили за слушане и знаят, че сега идва момента, в който ще учим нещо интересно или ще четем приказка. А ако искате да получите още такива интересни идеи, последвайте ме или може също така да погледнете програмата Ритъм, движение, говор, в която използваме ритъма. Това е нещо, което пропуснах да кажа. Ритъм имаме в тази песничка. Туп, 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 туп. Можем дори да го променим. Туп, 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 туп. Да кажем примерно на главата. Туп, туп, туп. На нослето. Туп, туп, туп. На брадата. Туп, туп, туп. И така, може още много, много интересни неща да се измислят с тази песен, стига да имате желание и да бъдете достатъчно креативни. Така, последвайте ме и ритъм, движение, говор. Ако напишете ритъм в коментарите, ще ви изпратя промокод за 10% отстъпка. Чао!